Здравейте, днес разопаковаме един от портативните множествени дискове на ADATA. Моделът е HP 300, капацитет 1 терабайт в червен цвят. Както може да се убедите, дискът е портативен и доста удобен за пренос. Въпреки това предлага висок капацитет от 1 терабайт. Интерфейсът е USB 3.1. Получавате и съответния кабел. В компактната конструкция е наличен 2,5-инчов твърд диск, като устройството предлага и шок сензор и AES-256 инкрипция. Очаквайте съвсем скоро ревюта ни в Today Tech EU.